Dobar dan. Сезона е пред своя старт. Така че време е да ви позапозная малко с част от състезанията първата половина на сезона, които смятам да участвам, респективно, където може да има някакъв вид видеоматериал. Клипчета. Разбираш ли. Не можахме да отслабнем. Формата е, че оптимистично да погледаме като миналата година. Колко толкова. Започваме с календара. Ще вземем от MTBBG. На база него ще ви покажа какво и как да очакваме. Влизаме. Къде ще събитие? Календар. Април месец. И започваме 3 април. Bike Challenge. Нови Искър. Миналата година бехме. Даже го спечелих. Категория 40+. Тая година повечко хора. Това не е по-интересно. Трасенцето е относително лесно технически. Съответно берчета е просто на гледа точка. След това отиваме 9 април. Търново утра. Не са дали информация организаторите тук в МТБ-то. Затова и го няма, вероятно. Колездането е на 9 април. Къса и дълга дистанция. Миналата година беше много забавно. Имаше яко гонка. Реших, че ми допада така. Повечко съспенс има на дългата дистанция. Нека си кулната се разделя. И се оказа, че човек по-голямата част си върти сам. Докато на късичкото час и половина, и понеже има доста участници, и пишкомерът е сериозен, и е много забавно. Напана и пътеките са бомбон. Това ако е кално, мали! Ама не знам, за кално време само съм чувал легенди за там. Аз миналото година беше страхотно. Имаше малко кълчица, но много ми хареса. Времето слънчево там, пейзажчета, майзажчета. Хуя събитието. Така че ще го боднем, да видим как ще е тази година. След това на 16-ти е велобиколка на Лозенска планина. Миналата година в Голямата кал го спечелих. Тази година може би ще пропуснем. Сега нямам планове да участвам. 23-24 велик ден, традиционно 4 почивни дни. Кераф ивент не. Не съм съгласен с това, ама кой да правиш? Преминаваме 30 април, 1 май. Тук е Великденския маратон, Стара Загора. От друга страна обаче има и обиколка на Тасос, дето от няколко години се чешем се и се мъдра. Там обиколката на Тасос, съботата е шосе, неделята е МТБ. Понеже е малко по-сложно за транспорт, логистика, пътуване, па семейно ли, па по педалски ли. Сложна работа е. От една страна, от друга страна, Великденски маратон миналото година беше много яко. Може би състезанието с най-много сингъл трак, което съм виждал по време на трасето. Та ще го мисля. Не съм го решил. Може и вкъщи си останем децивика. Продължаваме. Уикенда 7-8 е Асеноградски байри. Те байри, има това един байра. Долу така, и казал, извратено състезание. Много дълъг байр нагоре, дългата дистанция и брутално дълго спускане после. Чак да ти втръсне. Различен вид гнявене е там. И с своята изръщина ме спечели миналата година. 8 май, неделя. Пу, как не обичам състезание в неделя. След това продължаваме. 14-15, Хиксел Севлиево, това са ивенти на федерацията, които явно тази година ще ги пропуснем повечето. Така, продължаваме 21-22 и седи празно, навсякъде ми е празно, защото е празно. Айде, никой нещо да бодне тук. След това, 24-ти, изкачване на, какво беше? Айде, моргаш за моргаш, апхил до хижа моргаш, не понасям апхилите. Значи нормално, дебелите не понасят апхили. Сигурно ще отидем. На уикенда 28-29. Така, на 28 събота, обиколка на Северозапада, асфалтово състезание. Миналата година много ми хареса. Много хубави гледки има, чист асфалтец. Имаше там, ахо и хубаво питахме, нещо различно.
тази година ще го боднеме пак. Сега не знам връзка с федерацията там, лицензирани, лицензирани, вело разходки. Ще го видим точно как ще е, обаче става хубаво каране и ще го удариме. А че същия уикенд е и спици и будли. Шишарки такива, що си променихте датата? Не ми стана ясно. Сега респективно, на 29-ти явно няма да стигнем до спиците тази година. Трябва да се транспортирам от северо-запада до Казанлък, такси за участие, спане, глупости. Съмнителна работа. Ще го мислим още ден, ама за момента по-скоро няма да отидем на спиците. Продължаваме на така. Бацата от врата. Нещо са боднали тук, някакво хихицело. Ако вземе го направят, може път да отидем. Тук некъде, началото на юли, края на май, чакам Journey's Quest. Поне да пинеме по едно, ако не друго. И разбира се, 18 юни, Българските олимпийски игри, Витоша 100. С това ще затвориме полусезона. Програмата щеше ми се да е по-хубаво подредена, ама какво такова. И има още нещо след Витоша 100, дето ако стане. Ама да стане, тогава ще си говорим. И така те. Айде, времето е хубаво. Излизате, тренирате. Сезона започва.